Живо здраво на всички! Отиваме с братчета да търсим някакъв водопад Свети Георги. Да го видим какво представлява. Айде! Ема. Айде, отиваме да търсим някакъв водопад Свети Георги. Свети Георги ще е проблем. Естествено, ни фащаме правилния път. Катерим се на празно, па ще вървим надолу. Да ни потъка. Ето го водопадчето отгоре. Слезим и долу да го видим. Сенчето, айлак. Не може да стигнем долната част на водопада, много дупка е. И аз търся път, къде се намирам. Яко вдига. Яко. Видимо тук да ще намерим пътека. В крайна сметка успях да се навра додолу на голяма дивотия. От тук слизнах. На реката. Да, доста диво, доста яко. Супер. Ето малко е по-горен ъгъл. Това е водопадчето Свети Георги. Диво, хладно място. Гой нагоре, да го шуве да слезе. И макса, до който му стигна. И тук. Това е. Тук бяхме, но ни се слиза. Сега отиваме до някакви вековни чинари. Видяхме ги на картата, да ги проверим и тях. А после ще се опитаме да стигнем и до този язовир. Тук човек си прави сериозен кеф. Отгоре от високо всичко вижда. Ето, почти стигаме чинарите. Не остана. Тук някъде са сега. Решихме да видим някакви вековни чинари. Тей ги е.
Това е много дебел. Това е сериозен. Сериозно дебел е това. И хайди спрямо от теб да се види колко е дебел това чудо. 10 човека не мога да допълня. Добре. Има язмо. Трябва да има лековита вода, нали така беше? Там има още чинари вековни. И там, това всичкото са вековни чинари. Сериозни дървета. Много брутални са. Кореняци има брутални. Така, значи вековните чинари са обявени за защитен обект 1983 година. 5-6-700 годишни, има най-дъртото е на 800 години. Ево това, дебелото. Така, видяхме чинарчетата. Сега да идем да видим дали ще стигнем до онзи гьол. Дали се стига до него с моторите. Сега ще проверим тази работа. Тук отбивката го дава, че е. И да навлизаме. А така да покараме малко по черничко. Густо. Като гледам, ще стигнем до някъде. Стената се вижда, не е добра. Кеф. Красота. Село. Гьол. Ще проверим от другата страна стена, такъв път има. Надявам се да е черен. И да, черничко малко да покараме с кеф. Покрай някакви диви ниви. И така равносметката. Тръгнахме за едно, пък видяхме още няколко работи. Близо 100 км обиколка, водопадчи, вековни дръвчета, язовирчи. Много добре се получи днеска.
И тук накрая сега ще видите една часовникова кула има, било някога. Така, до нови видеа.